Уважаеми съграждани, днес съм решен отново да се боря за доверието на гражданите и да го получа заради идеите, които имам. Нямам намерение да обещавам велики неща. Аз съм човек реалист. Красивите приказки и измамните обещания не ми подхождат. Убеден съм, че с почтеност и добра воля мога да направя повече за нашата община. Тя се нуждае от промяна. Позволете ми да я осъществя. През последните 4 години Никопол загуби много. Загуби посока, загуби възможности. Общината загуби доверието на партньорите ни. Загуби и време, време за развитие, време за градеж. Затова днес е време да си кажем истината. Не съм стандартният политик. Няма да ви лъжа. Няма да ви обещавам неосъществими неща. Хората, които ме познават, знаят, че ми обещавам неща, които не мога да изпълня. Затова аз, общински съветници на политическа партия ГЕРБ и моят екип, ще работим, за да сменим задкулисието с прозрачност, некомпетентността с експертиза, арогантността с отговорност, хаоса с стабилност, нерешителността с воля, разрушението със съзидание. Стратегическата цел пред мен и моят екип е създаване на нови възможности за подобряване на условията на живот в община Никопол, повишаване на жизнения стандарт на гражданите на общината. Позволете ми да го направим. Здравейте, Мусилиево! А за всички останали, аз съм 2 мандата кмет на Мусилиево от политическа партия ГЕРБ. За 2 мандата се постарах да придобие европейски вид на селото. И ако съм постигнал това, смятам, че за 3-ти мандат вие ще ме подкрепите. Има един принцип, който никога не съм изневерявал. Интересите на Мусилиево над всичко. 24 часа съм бил на разположение на жителите на Мусилиево. Разбира се, това ми костваше много. Пожелавам успех на жителите на Мусилиево и разум да оценят това, което имат, а не когато го загубят. Искам да използвам случая да благодаря на политическа партия ГЕРБ за подкрепата на всички нива. Успех! Уважаеми дами и господа, казвам се Методи Генов, от село Новачене съм. Кандидатствам за 3-ти път за кмет, като през мандат 2007-2011 година бях избран като такъв. Ако бъда избран за кмет, ще работя по няколко основни насоки, а именно подобряване инфраструктурата на селото ни, подобряване на жизнената среда в селото ни, подобряване на сигурността на населението ни, подобряване на спортна и читалищна база. Зад гърба си имам реализирани 2 проекта, като първият проект е по мярка 322 ремонт и възстановяване на църковен храм Възнесение Господне, който е на стойност 182 000 лева. А вторият проект, който тече в момента е ремонт и възстановяване на читалищна сграда на читалище Съгласие, село Новачене. Проектът е по мярка 321 и е на стойност 252 000 лева. Заключителният етап тече в момента и на 15 октомври трябва да бъде превършен обекта. Уверявам избирателите, че ще се справя с предизвикателството да бъда кмет на село Новачене и като такъв ще работя за техните интереси, нужди и желания. Затова ви призовавам да гласувате с бюлетина номер 4 за общински кмет, бюлетина номер 4 за общински съветници и бюлетина номер 4 за кмет на село Новачене. Уважаеми жители на село Санадиново, за мен е чест даденото ми от вас доверие да бъда кмет на нашето село през последните 8 години. Живеем в трудни времена, особено за нашето село. Реших да ви искам доверието за 3-ти път, защото имам опита и самочувствието, че знам
проблемите на нашето село и знам заедно как може да ги решим. Обещания няма да давам, защото с обещания не се живее, и знам, че синадинци не вярват на обещания. Затова аз мога да ви обещая само едно, че никога няма да ви подведа и заедно ще решим проблемите на нашето село. Затова на 25 октомври в бюлетина номер 4 за кмет на кметство Санадиново, кмет на община Никопол и листа за общински съветници на политическа партия ГЕРБ. Казвам се Момчил Васков Маринов и съм кандидат за кмет на село Драгаш Войвода. Днес, повече от всякога, ние и нашето село се нуждаем от вливане на нови живителни сили, дребнавостта, откровената партизанщина и всекидневното изтичане на хора и умове ни лишава от съпротивителната енергия, от творчество и развитие. Ще работя за развиващо се село с богат културен живот, с възможности за предоставяне на социални услуги, с повече млади хора. Казвам се Хубавина Александрова Караболева. Кандидат съм за кмет на село Девово. Кандидатирам се за втори път, защото е време да настъпят промени в важни области на живота ни, като спокойствие и сигурност на хората, водоснабдяване, спорт и развлечение на младите хора и децата, предоставяне на социални услуги на възрастните хора и инвалидите, запазване и предаване традициите на селото ни на едните поколения. Знам, че да бъдеш кмет не е привилегия, а голяма отговорност. Кметът трябва да работи само и единствено в полза на хората, да управлява заедно с тях, да се вслушва в идеите и препоръките им, да ги подкрепя и да е на тяхно разположение. Трябва да представлява техните интереси и да е отговорен за постъпките и действията си. Гласувайте с разум и чисто сърце. На 25 октомври дайте своя глас за бъдещето на село Девово. Гласувайте с бюлетина номер 4. Уважаеми дами и господа, жители на община град Никопол и село Черквица. Аз съм Марин Георгиев Цветанов, досегашният кмет на село Черквица. Изминаха трудни 4 години. Не се сбъднаха очакванията, както моите, така и на хората от село Черквица. За предстоящите местни избори на 25 октомври политическа партия ГЕРБ издигна моята кандидатура за кандидат-кмет на село Черквица. Вярвам на хората от общинското ръководство на политическа партия ГЕРБ. Смятам, че ако изберем кандидатите за общински съветници и кандидата за кмет доктор Валери Желязков за кмет на община град Никопол, ще има промяна в работата на общината и на общинския съвет. Но необходим е нов подход към нуждите на селата. Да има работа, да намалят разрушените улици, да останат да живеят в селата млади хора, да се подобри тяхното ежедневие, медицинско обслужване, транспорт до град Никопол. Нека бъдещият общински съвет стане работещ орган, обсъждащ нуждите на хората. Общинският съвет да включи в своя правилник точка, забраняваща политическите голословия. Бъдещият кмет на община Никопол да не дели селските кметове по цвят и партии. Да има повече европейски проекти, изработени от добри проектанти и да се включват хора от селата по места да изкажат своите мнения. Да се възлага изпълнението на фирми, които работят съвестно и с присъствието на представители пак от селата. Призовавам хората от село Черквица и общината да излязат и кажат своите желания, като гласуват за своите кандидати. Бюлетината номер 4 ни е за кандидатите от политическа партия ГЕРБ. Благодаря за внимание. Казвам се Димитър Симеонов Чочев и съм кандидат за кмет на село Вавел. Кандидатирам се, защото мисля, че е време за промени в нашето село. Има доста неща, така, които трябва да се направят. Ангажирам се в водопровода на селото, 2 км да бъде
бъде изменен, улиците да бъдат засипани с камъни и изолирани, също така и Гълъчния парк, който така е доста лошо състояние, да бъде поне почистен. Ще работим и с възможност за европейско финансиране, доколкото ни стигат силите, но все нещо ще бъде направено за разлика от сега. Ако и вие сте на това мнение като мене, призоваваме гласувайте с бюлетина номер 4. Аз съм Таня Ватева Борисова, кандидат за кмет от политическа партия ГЕРБ. Добрият кмет мисли за нуждите на селото. Добрият кмет не знае събота и неделя. Той е на разположение 24 часа в денонощието. Добрият кмет е отговорен в своите действия. Скъпи избиратели на село Любеново, обръщам се към вас и вярвам в добрата воля на всички вас. Вярвам в правилната ви преценка. Кандидатирам се за кмет на село Любеново с вярата в днешния и утрешен ден. Заставам пред вас убедена, че заедно можем и ще успеем. Мотото ми е: уважавай хората, за да те уважават и те. Не позволявайте на безразличието да надделее, а вземете съдбата си в свои ръце и гласувайте на 25 октомври с бюлетина номер 4 за кмет на село Любеново, за кмет на община Никопол и общински съветници. Ние сме разумната сила на точното място. Ето защо аз ви призовавам: излезте и гласувайте за вашето днес и утрешния ден за децата ви. Време е. Гласувайте с бюлетина номер 4. Казвам се Божидар Блажев и съм кандидат за кмет на село Бацова махала. За село Бацова махала и жителите на община Никопол предстоящите избори за местно самоуправление са от жизнена важност, защото общината ни опустя, защото нерешените проблеми станаха твърде много, защото хората очакват нещо да се промени. Ние също смятаме, че е необходима промяна. Промяна в целите, промяна в мислите, промяна в действията. Нашия отбор с кандидат доктор Валерий Желязков за кмет на община Никопол, аз като кандидат за кмет на селото ни и екипа ни от общински съветници сме готови да работим за тази промяна. Да работим честно и открито, с екип от знаещи и можещи хора, защото искаме Бацова махала да възвърни облика си на китно изплотено селце с усмихнати и задружни хора, които си помагат и подкрепят. Село Бацова махала и община Никопол се нуждаят от нов морал в управлението, от нова енергия, от ново начало, за да тръгнат най-после по желания позитивен път на развитие. За да се случи всичко това, гласувайте с номер 4 в интегралната бюлетина. Няма да чуете от мен нереалистични обещания, а ангажименти с реални срокове за тяхното изпълнение. Да си добър кмет означава да си честен към хората, да изпълняваш поетите ангажименти, а когато не е възможно това, да обясниш защо е така. Да търсиш нови и нови варианти, да не се отказваш от неуспехите, да обичаш хората, които са край теб и които са те избрали, да си с широки хоризонти, да си мечтател, защото само човек с големи мечти може да облече хората да го следват. Всички ние ще бъдем близо до хората, сред хората, ще приемаме вашите предложения и вашите съвети, ще съдействаме при нужда и ще оказваме помощ. За да сме заедно и променим село Бацова махала и община Никопол, гласувайте на 25 октомври с бюлетина номер 4. Внезапно разцъфтяваш, а после трябва да се бориш честно с зноя, с студа, да не избягаш. Така и герберът в том
с бури, с вятър леден, на всички красотата си разстава. Да бъде светен не е лесно, да даваш обич не е лесно, проникваш и внезапно разцъфтяваш. Да бъдеш гербер не е лесно, да имаш вяра не е лесно, проникваш и отново разцъфтяваш. Да бъдеш гербер никак не е лесно. Не искам сухи вейки, голи клони, а гербер жив, надмогнал снеговете. Да ми напомня, че през всичките сезони по пътя не са страшни ветровете. Да бъдеш гербер никак не е лесно, поникваш и отново разцъфтяваш. Така минават пролет, лято, есен, но за това животът продължава. Да бъдеш светен не е лесно, да даваш обич не е лесно, проникваш и внезапно разцъфтяваш. Да бъдеш гербер не е лесно, да имаш вяра не е лесно, проникваш и отново разцъфтяваш. Да бъдеш светен не е лесно, да даваш обич не е лесно, проникваш и внезапно разцъфтяваш.